Според Вилдан Шабанова, една от причините стопаните в региона да се отказват да сеят тютюн е фактът, че от две години изкупните цени не се вдигат, а разходите нарастват. Специално за Шуменска област, където се работи само сорта Кабакулак, разсаждането е приключило. На 100% не мога да кажа с точност декарите, защото продължава записването, регистрацията на тютюнопроизводителите. Но в сравнение с миналата година, това, което ние видяхме от нашите обходи по райони, е около 20-25% по-малки са количествата като декари. Вилдан Шабанова допълни, че по-малкото засети площи ще рефлектират директно и върху добивите. Миналата година в страната от всички сортови групи количеството е било около 23 000 тона, а тази година се очаква добивите да бъдат към 19 000 тона. Заместник-председателят на браншовата асоциация апелира тютюнопроизводителите да се регистрират в общински служби по земеделие. В момента с тютюнопроизводство са заети над 6 000 души в региона, обобщи Вилдан Шабанова.